преди да започнем цялостно лечение. По принцип на един пациент ние винаги започваме с правилната диагностика и планиране. Това включва първо да се направи дигитален проект на бъдещата нова усмивка на пациента. От една страна той ще се види как ще изглежда в края на лечението, от друга страна ние ще планираме правилните естетични и функционални параметри, така че да се получи една стабилна захапка и разбира се като резултат естествена усмивка. Скоро даже имахме такъв случай. Няколко неуспешни опита за възстановяване на усмивката, включително и в чужби направени. И в крайна сметка пациентката имаше избор между различни форми на зъбите, които тя си хареса, за да може, даже имаше така малко странно, едните зъби казва искам да съм от единия дизайн, другите от другия, но така или иначе това ни позволява да сме доста гъвкави, да подадем тази информация към зъботехниците, които вече да я детайлизират и да стане идеална усмивката.